Здравейте, приятели! Аз съм Геймо и днес ще играем FF15 Ultimate Team. Както виждате, вече няма да ви занимаваме и да чакаме, нали, докато започна игра. Право почвам Play Match. И започвам да играя. От много време не съм снимал. И FF15 ме е заребувал и затова сега продължавам да снимам на нея. Само ще включим звука. Да, не можах да го включа. Един момент само да взема пръскалото. Макар че то вече ми трябва, понеже не говоря. Но ви предоставям удоволствието и да видим техния отбор. Но за много кратко време го видяхме, това е гадно. Но няма значение. Коментатора не се представя, ще го глобиме. Къде е? Брат, видим се какво става. Тия мачове, ако не го бия този мач, няма да качвам клипа. Обърка. Пенолтис! Yes, пенолтис! Не! Не! Пропуснах, господа ми, господа. В 15-та минута имах шанса да разпиша гол. Тъй фал. Тък му щях да дам пас и гледай какво стана. Швайнштайгер. That's a good touch. Ван Перси. Как може това да ме спаси, господа, бе? He managed to get rid of it. Towards the center. Go. Got a head to it. No problem for the goalkeeper. Brzo, давай, давай, Карвахал. Silva. Got to keep control of the ball. Pass was a bit too obvious. А, стига, бе. Айде, фал е, пътка майна. Not too many better headers of a ball, you know.
Van Persie. Play on, says the referee. Гледай къде подава, да е тия пасове ги мраза, бе. Yes, пой ми, бе, мърша! Пой ми от Фалкао шута! Сега да видим прекрасното напълване на Манчестър Юнайтед, което доведе до гол. Брилянтно изпълнение Фалкао в 80-та минута разписва. Сега тук се с Фабрегас прави някаква простотия. Фалкао! О, това е 2 на 0! Фалкао прави резултата 2 на 0! Браво, Фалкао! Наистина добър нападател се е оказа. Точно в този момент. Той ни радва с втори гол вече. И победа за... Абе, за моят отбор. Манчестър Сити. Няма да е Манчестър Сити, сега го преминувам на Барселона. Не съм го преминувал Барселона, защото просвам да съм различен от другите. Всичките приятели Барселона, така. Аз обаче Манчестър Сити. И всички са най-добър. Ще му буфна малко фитнес на паунченце. Айде да видим какво ще става в Порто. Отиваме да играем в Порто. Пет топа по коментатора се представи. Тук какво направи? Сега кое е това? Ага, и място да. Паза сада, гледка да фана. А, да, сала. Силва да видим! О, шута Силва, това е гол! В 10-та минута Силва се разписва! Новото попълнение се разписва, дами и господа! Силва и Давид, Сес Фабрегас са нови попълнения. Нищо, че отдавна го имам, просто този Фабрегас, който е сега виждате, е по-силния от другия, разбирате ли? Просто е 87, а не 85. Тук не се разбраха Давид Силва с нападателя. От тук отново става някаква бърквация. Тук отново става някаква бърквация, която аз не обичам да става. Добра. Браво. Планът е да задържа резултата и да пробвам да го отбележа втори. Не всеки това му плана, ще кажа тя. Бриска Фалкаут. Няма нещо, той пък ни направи миналия матч за това. Охо, нещо ми е бъгна. Какво става тук е? Този съм ги минал, аз е тъй само. Охо!
Ван Перси! П като Перси! И В като Ван! Ван. Ван. Брилянтен гол, сега ще ви го покажа отново. Допускаме да виждате. Тук стават някакви работи, не дава на това, но идва насам вратаря, тръгва да излиза. Тук Ван Перси много добре, леко го гардира. Паса беше на Давид Силва. Тук стават някакви обърквации вече, нали ме разбират? Ето сега този пас за Ван Перси беше смотан. Пас! Ето го тук. Вакал цакал, хаштаг вакал цакал. Чакай бе, какво спираш тук? Щях да направя 3. А, чакай, той има още на по-време, значи мога. Това е на World Class, както знаете. Но просто отбора ми стана по-силен, след като служих с Фабрегас. Чакайте да ни казвам голяма дума, ама. Тук много добре справя нещо Ван Перси, виждам. Съда го. Тук се набута момчето, но... А, тук много добре се опитаха да направи... Ван Перси много добре играе. Много добре дълъг пас се опита да направи. Тук Компани да вим са. Компани го спуска и... И той не успява да отбелязва. Не знам кой е това. Ето виждате там самотния. Швайнщайгер много добре се обръща. Ето тук виждате двойния. Тук може би съдята можеше да отсъде фаул, но понеже продължих да играя. Силва да им са какво ще направи. Шут на Силва и не, корнер. Не успява момчето да отбележи. Но тук пък виждаме обърквация и Компани успява да отбележи. Ако не се лъжа, да, точно така. Сега ще видим повторение на прекрасния гол. Защото това беше един велик гол. Вижте какво меко центриране. Тук каква обърквация овладява. Е, какво направих сега, нищо не видяхте. Чакайте, ще ме извинявате, ама като... Ето виждате тук, ето как я овладя и как легна на шпагат да го забави. Компани само ритна, другия е вкара. Много добър гол. Всички бяха на штрек, внимаваха и вкараха. Пълни глупци горе, а? Емаша! Браво! Фалкао, давай! Ей! Такви са измамници. Е, това е Фалкао, моето момче! Чакайте да видим пак от моя дългия пас и всичко как стане. Беше само с две докосвания. Гледайте сега. Пинг. С едно. Пинг към Фалкао. Пинг. Фалкао тука. И близкия. Много добре. Много добре го направиха момчетата, за което ги поздравявам. Това Португалия, не, не знам кой е пор. Някакви порове. Порто. Ако не се лъжи, сега ще видим. Е, тук много взема напред. Пау. А, свършва, браво. Фалкао, виждате, игра най-добре. След това... А, Ван Перси трябва да игра най-добре. А, да. Браво на Иньеста. Браво на Перси, много добре. Браво Силва.
Фабрегас, виждате, лошо играл. Зависи от лошо, какво имате на предвид, бе. Мазинов отбелязал гол, но си раздаде момчето. Порто, да. Азиатите са такива шума издавам, обаче това е прескалото. Уара от клас. Момент. Тук съм. Иниеста. Ван Перси. Силва. Бигчан. Нямам думи. Най-добрите просто. Нека да повторим гол в третата минута. Вижте какво добро разиграване. Ето го паса. И тук е двойното. Гледайте какво. И какво Као само добави в другия гол. И гол. Петата минута на третата. Да ми извинявам. Но, все пак, нека да видим как ще продължи матча. Както виждате тук. Браво на Рамос! Ви казвам, това са най-добрите защитници. В Златно Дец. Що тук е без риск, цъкнах нещо и... Ей, Фалкао, браво, моето момче! Това ти беше работата, да ти же се тереш, не се получи. Но пак... не си да прави работата, не се... да му вземат, ами се потруди. Много лошо. Връщат се в мача. Не, равенство не ме устройва. Oh, he caught him napping there. Fuck! He can have the patience to break down a packed defense like this. Company. Fabregas. Good interception. Got the ball back out wide. Iniesta. Много лошо, сега като не ми потръгни. Стой, не стой. Дай компани, дай газ малко. А, да те е в полска, да... Ай, стига, бе! Браво! Силва. Класи дефендинг. Брок дат ап вел. Фабрегас. Гуд позишнинг, антисипатед дат. Иниеста.
Ван Перси. Не ми трябва равенство, бе! Very quick to cut the ball out. Fabregas. Got to score. Yes! Браво, мой тумче! Карвахал. Карвахал отново по-мрежите, аз съм много доволен. Percy. Trying his luck. Oh, brilliant. No. Просто Ван Перси и Фалкао нямат равни. Ван Перси свари неподготвен вратаря. И го препарира на място. Отново Фалкао централно. Играч на матча. Дънър ви харесва моята игра. Остава тук е. Какъвто дядка на вратата, я да го видим. О, искам да видя дядката на вратата, гледа са на нас. Каква тая дядка е? Каква тая дядка е? Много епична дядка обаче. Fabregas. Real possibilities here. Question pass is going to play. Real possibilities. Oh, corner. Van Persie, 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 la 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 la. Go! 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 Този гол се заслужаваше да го видим. Тук му мина през краката, може да отбележа. Да. През краката му мина много добре на следващия път. Я да видим пак. Да. Много добре се вижда как мина през краката. Това значение е важното, че е гол. Албион. Ей, как го спъна гадняра!
It's a real chance. Yes. Why the... It's a great run, a blistering run, but he really should have made the goalkeeper work harder. Ah. Бокнаха нещо. Macchio. Fine interception there, he read that well. Company. Виждате колко добре. Много, много са се изнесли между другото техните всичко. Виждате как стана сам Ван Перси. И само добавяйте на шега. Ех, и го е на опасен обаче, ако... Оп! Ван Перси. Хо-хо! Ех, много е бавен обаче. А, защо на него исках на Ван Перси? Той беше свободен. Какво направи, Иньеста? Уда ти го на места! Много добре ми намери. You know, they play some really good football there. I've been particularly impressed with those midfield players. Hey, and those strikers look lively. They're the difference at the moment. That's why they deserve their lead. Ого, петичка. Е, тук тък на подсетнах паса. Късно. Какъв Иниеста, бе? Тук може да получи червен картон. Да. Ето това, дами и господи. Тук останава, чакай малко. Ах, добре. Това са рисковете на централните ми защитници. Гол! Е, бавният Пърси сега път тръгнал да се надприварва му, молец. Кървха, браво, добре сте пияно. Ей, браво. Няма нищо. Фабригас. Силва. Wasn't gonna let the attack develop. Ван Перси. Continue to catch this team offside. Ceases on the ball, wins possession. Higuain. Having none of it. Ово ще преценено. Тук ми става някаква бърквация. Да видим сега, компанито застава много добре и спечелва. Тъй, човек сега няма да мога да стигне до него.
Fabregas. Е, стигам с Пире, си го прави цялата атака. Специално за вас, драги ми зрители, ще направиш един матч, за което искам палец нагоре да дадете, разбирате ли? Забирате ли? Палец нагоре, гай, кой? Нещо. Правим ли ги? Монако, те са малко слаби. Имам предвид, че са силни. Това никой няма са как да стане това се. Пайс. По проста причина, че стане това. Пак. Няма да ме направя хубава атака, сега тя се върнали. Ето атаката. Фабрегас. He's got a chance here. He's an inkling. Браво, браво, Фабра. Фабрегас. Новото ми попълнение е Секс Фабрегас. Фабрегас. Отбелязва още в петата минута. Браво, компании, мислиш, браво, момче. Дай, Неста, дай! Някак стане атак, защото все пак аз поем спринт. Ей, избързах. Ние се на кое да даде. Какво направи, бе? Кога Перси изпуска? Може ли ми кажете? На собствения си терен. Виж, не беше засада и помислих. Добре са, бе, добре са, ама нападателите им умрели. Ей. Ей. Бяха ли как само докараме брат път? Ей, Ван Перса ще не спеят трябва, бе. Пак града! Е, сега го затворих, няма шанс на кого да подаде. Ще търси тъч, ето, спечели го. Оп, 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 оп. Е, избяга ми. Е, го Фабрегас на правилното място винаги. Тръгвай, бе, тръгвай, бе! Е, сега ще се спре това, гледай сега. Yes. Еее! Keeper was always favorite there.
Ей, много, много дълго. Ау, па града. Погледнете. Така ще да можеш мога, че... Ето няма никой, никой не тръгна, само... Бах ти, добрия нападател. Много добър тофел кал, бе. Ето го, той не се сети да тръгне, сега трябва да даме на Иньеста, той трябва да даме Фалкао. Фалкао пак трябва сам да прави. Между другото Фалкао... Ау, Фалкао! И наглед сгаден, наглед! Скивахте ли го само как ги... прави ги луди отпред? Ей, питах дълга ме на стена. Ха-ха, това е много гадно и винаги става фай. Мерси. Фокал го от деси. Давай вам перси, дай докато то съдя. Не е свирил край. But they are ahead at halfway. Виждате кой е в центъра на всичко? Фабрегас. Девятка. Играч на мача. Фалкао. Играч на мача. Ван Перси. Играч на мача. Шлайнштайгер. Защитниците винаги са най-защо от 4 номинайшън. Не е докоснал топката. Право на абсолютно всички. Да не ви показвам резултатите, че ще са шашните. Гледайте, гледайте сам, гледайте. Всичко на нула. Волсбурга ми вкарах днеска, да. Бе, това малако ли бега да ги бих, бе? Те слабички, слабички, слабички. Ето ще играем. Добре, специално за ваше направиш един матч. Аз не ти са, ти много славишки такива. Ага, свърши ме водичка. Не е свършила и мощи. О, Сърби, ме насуши се, досвам. Швайнштайгер. Ван Перси. Ай, дай фал, бе!
Who's it to? Did well to... Bravo, yeah. Е, тук пърсото го бърка. Possibilities here. And he threw here. Shoots. It's in the net. Девет, зубата, девет. It's a great start, but they must continue to get forward. They must look for more goals. It's a goal that gives them the chance to go on and control this game. Robin van Persie. Hey, the TV. He's just been distracted there at the last minute, Clive. He just took his eye off that one and pulled it wide. Пак нас пратва уведе. Лош. 2 на 0 става резултат. Браво, е. Иньеста! All of the composure and direction this team is provided by Iniesta here. Браво на Иньеста, защото загубата не е много Но поне се порадвам, че е в крак. Fabregas. Now here's an opening. Пак ли бе? Мършени гота дупа смота. Съдята ни го зачети! Съдята ни го зачети! Съдята ни го зачети само защото сме ни край на матча. А, ще се изявете един път! Един път и тъй, аз не можах да вкарам. Бах ти кефа! Ще се изявам, ти казвам! Радвам се като кученце на баничка, майде. Радвам се просто, защото бъде зачети. Now, can he get through here? Къде там повелен, бърша? Е, много лошо. Е, пак много победи. Какво направи, бе? Аз да се бакна и гледай какво стана. Бе! Пак ли този, бе? Умръзна ми вече от този дзеко, бе! А, стига, мръзвам от това, бе. От зените ще падам, дед ги наредах. Дед ги наредах, слави. Що ми казвате, че е там долу, бе? Бит изолатен от това и лост е. Бодничка ще фанеш тази. Oh, look at this. The keeper just did enough to... Е, паси майката, чувана. Чак се изнервам.
saw that coming. Referee saw no reason to stop play there. Van Persie, here's a chance. Oh! Ah, ne. Бага на не. Отиди, загубих. Дами и господа, поредата ми загуба. Бройте са, чакайте. Бройте. Три матча. Три по 3 точки, 9 точки. 18 плюс 9. А, не! Ох, опаших се! Добре, имам такова, защото 18 плюс 9 е 27, ако не се лъжа. Да, точно така, 27 точки. Ще мога да взема купата. Забелязахте ли нещо? Служих, махнах. По-лошия ми защитник, така да го кажа, и вижте какво става. Ми добре, това беше всичко за днеска. Какво е това? F16 Ultimate Team. Става тук, бе. Устройството не е съвместимо. Тия цветни неща не ми харесват. Много странно. Вие разбрахте ли, че е в F16, бе? Аз защо не съм разбрал, чак сега разбирам. Я да погледна. Добре, това беше всичко. Това съм само ще отида да видя. И ако вие се интересувате, нали, също вижте. Сега съм да бусна. Не. Няма. Чертите биха с главни. Бъде много, много странно. Добре, това беше всичко за този епизод. Няма да ви бавя повече. Ще се допитам там до няколко хора и ще видя кога излиза F16 и защо още не излязва или може би излязва, аз не знам. Чао, чао за сега.